Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги народни представители, аз моля това предложение да се прегласува, защото е от съществено значение за развитието на здравеопазването в 2/3 от територията на България. И те някъде са около 100 болници и тия 10 милиона може би ще се падне на болница около 100 хиляди, с които ще си платят само отоплителния сезон. И имахме неколкократни декларации от страна на управляващите, от министърката на здравеопазването, че именно тия болници, именно този параграф, защото е разрешен от закона, ще бъде подкрепен. Обявиха едни 21 милиона, с която министърката декларира, че ще подпомогне общинските болници, фонда за лечение на деца и в крайна сметка го няма в бюджета. А това е крайно необходимо, наистина, ако искаме да имаме здравеопазване в 2/3 от територията на страната. Благодаря ви. Прегласуване предложението на господин Имамов, Хасан Адемов и Нигяр Сахлим.